Ученици, Божидар, Даяна. Ще играем една ролева игра, която се казва художник и помощник. Даяна ще е художника, Божидара ще е помощника на художника. Условието на играта е следното. Художника няма да вижда. Ще липсва едно от сетивата му, зрението. Той ще трябва да се сложи една шапка, да си покрие очите и изобщо да не вижда какво рисува. След като сложи тази шапка, ще трябва да нарисува с помощта на Божидара рисунката, която е под този бял лист. Тя няма да вижда рисунката и предварително не знае каква е рисунката, а ти имаш право да й подаваш цветни моливи и да й даваш насоки как да рисува. Разбрахте ли? Да. Хайде сега да сложим шапката. Добре. Виждаш ли? Не. Добре. Я да видим рисунката. Добре, браво. Сега ти трябва да й даваш насоки как да нарисува тази рисунка. Също и кажи какъв цвят е молива. Вземи черно и нарисувай една голяма топка. Къде е тук ли? Да. Тук? Да. Добре. Ама нагоре и нагоре. Давай нагоре. Нагоре. Малко надясно. Надясно. Нагоре. Надясно. Надолу малко. И горе. Така. Сега. Давай черта на дясно. Леко. Този път леко. Давай. Давай. По-надолу. Сега хвани го, пусни го, да знам къде ще. Сега може да я кажеш нагоре, надолу, наляво, надясно, къде точно да застане с наляво? Не. Готова си. Супер! Я да видим сега какво е станало. Да махнем шапката. Та-дам! Видяхте ли? Снежен човек. Снежен човек. Много добре се справихте и двете. Аз искам да ви попитам. Даяна, ти как се почувства, когато рисуваш без да виждаш? Какво почувства? Развълнувана. А защо беше развълнувана? Дали ще успея? Добре, браво. Трудно ли ти беше? Да. А кое ти беше най-трудно? Всичко. Всичко. Не е лесно човек да се справи без едно от сетивата си. А ти, Божидара, кое ти беше най-трудното? Най-трудно бяха кръгчетата. Кръгчетата? Да. А добре, а кое най-лесното така ти беше за даване на насоки? Шапката. Шапката? Да. Добре, а ти как се почувства по време на тази игра? Радостно. Радостно? Защото ми беше интересно. Бяхте като екип, нали? Да. И вие сте си екип, така или иначе. Благодаря още веднъж.